каква е кондицията на Михайла Маевска? Ами, отзад напред, Михайла Маевска направи една много силна тренировка. Разбира се, един силен подиум, защото това беше официална тренировка за българския национален отбор. Там тя направи всичко и го направи по най-добрия начин, без грешка. Истината е, че не тренираме на 100% с нея, но аз вярвам, че и утре тя ще успее да се мобилизира и да направи елементите, защото те наистина са, нейните елементи са доста рисковани и аз вярвам, че така както днес ще ги направи утре. Не мога да рискувам на 100% да я натоваря, защото ни предстои европейско първенство и още една световна купа. И изобщо трябва малко да се щади кръка, но от нея съм много-много доволна. Намирам състоянието на целия български национален отбор добро. Направихме силна тренировка подиум. Вълнуваме се много. Има го и в момичетата, и в треньорите. Нормално е, ще играем пред наша публика. Всички имате огромни очаквания, както и нашите привърженици, така че надявам се да овладеем страстите, емоциите и вълненията и утре да се представим по същия начин, да играят силно и стабилно, без груби грешки. За една нощ залата беше превърната от волейбол на художествена гимнастика. Това какво ви струва и виждам, че има още проблем с осветлението и може би това пречи на състезателите. Ами това ни, да, има проблеми и то сериозни, в смисъл, че трябва да има изключени прожектори заради уредите, с които играеме, както и еркандишъна, който не може да бъде пуснат с такава сила по време на лентите, защото не е възможно да се изиграе нито едно съчетание с ленти. Това ни коства любовта, емоцията, отдадеността на всички, които работиха през нощта, за да могат да приведат залата в този вид и да можем ние да направим една тренировка. Безкрайно благодаря на всички, които така дараха сърцето си, хората да пристигнат в една готова, подредена зала, да няма никакъв проблем. И се надявам безпроблемно и да мине състезанието, всичко да е както трябва в организацията и най-важното български национален отбор да ви зарадва всички. Може ли да повторим успехите от миналата година, вашите очаквания? Няма треньор, който може да отговори на този въпрос. Състезание за състезание. Никога не мога да гарантирам, никой не би могъл да гарантира. Това е състезание. Основното е така да овладеем концентрацията на момичетата, да направят една много добро загряване и да изпълнят съчетанията, изключвайки публиката, вълнението, за да могат да бъдат концентрирани и да изпълнят съчетанията си на 100%. Подготвени са, много сме работили. Надявам се на една силна игра и на това да зарадваме нашите привърженици. Това е което мога да кажа. Мисля, че работихме много. Дай Боже, утре да се покажем във възможно най-добрия вид. Видях, че така тренировката не мина много леко за теб или само така отстрани се вижда? Ами за мен по принцип винаги са такива тренировките на състезания, просто защото има много малко време, в което трябва да изиграеш много съчетания. И примерно на самбо играят само две, ние играем четири, но при нас идва доста повече, така че се измаряме, но иначе добре мина. Как очакваш от представянето, в смисъл с това нагласа си? Ми, нагласата ми е, ако мога да се отпусна и да играя свободно, да раздам дъщата си за публиката, оттам дата каквото стане, това е. Нови композиции. Имаш ли някъде проблеми по тях? Мисля, че лека по лека почнаха да се изглажат проблемите и всяко нещо да си идва на място. Естествено, все още не съм в супер добра форма, така че тук там има някои неточности, но продължаваме да работим и мисля, че ще станат неща. Бялата ли е форма? Да. Някакви промени ще правиш ли или точно само ще изглажате композициите? Тоест имаш ли някакви идеи за изненада за олимпийските игри или не? Не, мисля, че тази година съчетанията са ми толкова по-сложни от миналогодишните, че не виждам на къде повече може да има изненада. В момента само ги отработваме, общо наместваме, уточняваме неща древни, които са. И мисля, че ще се получат. Конкуренцията я гледа сутринта. Общо много малко съм гледала, но по принцип абсолютно всички работят много усърдно за олимпиадата, всички се готвят. Всички имат амбиции, така че при нас общата с всяка година и даже бих казала с всяко едно състезание, все повече държави имат претенции, така че става все по-трудно. Мерси.